за лечебната сила на планината. Какво правим, като отиваме на планината? Първата ни работа е да се преоблечем, понеже сме изпотени. Като хвърлям потната риза, тя веднага замръзва. Слънцето грее, но е студено. Питат ме, защо ходя често на Витоша? Ходя да се изпотявам, да изхвърлям нечистата пот, за да държа отворени 7 милиона пори в организма си. Чрез тях приемаме Божието благословение. Вие сте дошли на планината и докато се аклиматизирате, ще бъдете готови на всичко. Много от вашите стари болести ще се явяват. Това да не ви смущава. В организма стават различни реакции, които при тези условия са в реда на нещата. Щом сте дошли на планината, ще гледате тук да оставите непотребното, старото, хиловото и да възприемете от нея здравото, чистото, обновяващото. Направете днес следния опит. Постарайте се да прекарате този ден спокойно, тихо, да се пазите от гняв, от спор. Прекарайте този ден така, че на никого да не кипне млякото, на ваш език казано. Така ще проверите всеки за себе си, докъде е достигнал в самовъзпитанието и самообладанието. Като сте дошли на планината, ползвайте се от нейните блага. Например, ако ви боли стомах, сварете си малко равнец. Против кашлица, сварете малко синя тинтява и пийте от тази вода. Ако някой от вас е простуден, нека се качи 2-3 пъти на някой връх, да се изпоти добре. След това да изпие 2-3 чаши гореща вода и да се преоблече. Качвайте се по върховете да предизвикате дълбоко дишане. Това е особено добре за онези, които страдат от астма, както и за ония, които са предразположени към затлъстяване. Планината крие в себе си всички условия за лекуване и придобиване на знания. Не забравяйте следното правило. Щом се изпотите, веднага трябва да се преоблечете. Никога не оставяйте потната риза да изсъхне на гърба ви. Болен си, заразен от туберкулоза. Лекарят казва, че няма да издържиш болестта. Какво да правиш? Приеми мъдростта и на нея се уповавай. Излизай всеки ден на планината, най-малко на височина до 1500 метра. След 3 месеца ще имаш 75% подобрение, а след една година 85%. След 2-3 години ще бъдеш съвършенно здрав. Ще се качваш на планината и ще благодариш на Бога. И зиме, и лете ще ходиш по планината. Добре облечен, с манерка гореща вода и от време на време ще пиеш. Така ще опиташ, може ли да се лекуваш или не. Ако се излекуваш, това е резултат на истинското знание. Жив опит. После смело ще кажеш, има една разумна сила в света, която помага във всички случаи, дето човешката помощ е безсилна. Тук пийте само топла вода. Топлата вода е едно от средствата да не се губи вътрешна топлина. Ще ядете преди да е залязло слънцето. Планината иска да сте добре облечени. Голи хора не иска. Пазете се да не изгубите нормалната топлина на тялото си. Краката да бъдат топли, да имате вълнени чорапи. При изпотяване преобличайте се. Тези хигиенични правила трябва да бъдат настолни. Минаваш през планината,
Благодари на Бога за хубавия въздух, който дишаш. Казвам, живота ни трябва да бъде едно благодарение на онзи, който е безгранична любов. Днешният ден е начало на нещо ново, предисловие на нова епоха. Да се качва човек по високи върхове, това значи да се обменя с силите на природата. Както човек отива на гостилница да се нахрани физически, така той се качва по планините да се нахрани духовно. Освен физически, човек се обменя с енергиите на планината и духовно. Колкото по-духовен е той, колкото по-будно е съзнанието му, толкова и обмяната между него и природата е по-правилна. Като сте дошли на планината, учете се на търпение. Освен това, за засилване на очите, на нервната система главно, качвайте се на височини около 1500-2000 метра. Като прекарвате на такива височини около 25 дни, очите ви ще се засилят и нервната ви система ще се подобри. Не ходете на планините за удоволствие. Аз отивам на планината, за да вляза в общение с разумното начало в нея и да придобия от нея нещо. Планината е разумна, разумни сили я управляват. Какви книги, какви библиотеки има в нея? Едно нещо трябва да имате предвид. Щом сте дошли в планината, вие трябва да пазите абсолютна чистота. Ние сме дошли на планината по Божие благословение и се ползваме от въздуха, от водата, от светлината, заради доброто в нас. Тогава дайте ход на доброто в себе си, изявете го навън. Без това велико благословение ние не бихме могли един ден да останем на планината. Щом се обхождате добре, щом цените нещата, грехът и злото ще изчезнат от вас. Но за това от всички се изисква съзнателна работа. Работа с любов.